Аз съм Хапка, а това е семейството ми. Ние сме тролове. Живеехме си щастливо, но се наложи да се преместим в съседния град. Тук правилата са строги, без магии. Не нараняваме никого и се държим като хората. Българската национална телевизия представя Хрусковците. Бандата на старците. Време е за кръстословици на дивана. Дупе на скара. Възглавница пиратка. Мамо, на колко години си? Бабо Плюска, пак си сложила охлюви в пастата за зъби. Бабо Плюска, обеща да приключиш с цирковете. Вижте главите си! Свърши нещо полезно, мамо. Хладилникът е празен. Колко сте скучни! Не може ли да внимавате? 2 пъти за 2 дни. Прекалихте! Извинете, съпруга ми, зрението му не е добро. Както и спирачките. Не ми е до смях. Съберете това бързо. Така ли разговаряте с възрастните? Не ви ли е срам? Не се бъркайте. Не ни проследи. Известно време ще трябва да пазарувате другаде. Няма значение. Отдавна не сме се забавлявали така. Нали, Отис? Да, Елда. Това ми напомни младостта, когато правехме бели в квартала. Умеехме да се забавляваме. Доброто старо време. А ако възкресим доброто старо време... Колко забавно! Съвсем различно от вечерите пред телевизора в старческия дом. Благодарим ти, Плюска. Подмладини с 60 години. Това е нищо. Ще измисля още по-забавни игри. Среща тази нощ ще ви покажа интересни неща. Здравейте, тролове! Но къде беше? Цял час те чакаме за вечеря. Не съм гладна. Приготвих рагу от прилепи. Уморена съм, лягам си. Лека нощ! Отис! Елда! Успяхте да дойдете, а? Избягахме от старческия дом като 16 годишни. За малко да си изкълча крака, като скочих от прозореца. Вижте какво съм донесла. Гигански косми за чесане, лепило от жлъчка на охлюв, течност от хлебарки, вонящи допки, възглавници пиратки. Ще взривим квартала! Молотов, ела да видиш. Приготвила съм вкусен борщ за моята любов. Молотов! Портиерката е намерила котката си. Ще бъде страхотен ден.
хулигани ще сринат града. Няма да им позволя да се шегуват с Галина Владивович. Патрулирате по трима, арестувате всички за подозрени. Разпръснете се, ще отцепим района. Няма да успеят да избягат. Ако се намеси, Владивович ще ни създаде неприятности. Так му ще е по-интересно. Да й подготвим изненада. Харесвам те, когато говориш така. Горе ръцете! Карта за пребиваване, лична карта, здравна карта, карта за басейн, обиск, разпит. Хайде по-бързо! Нищо подозрително, шефе. За сега няма доказателства, но щом открия, ще ви изгоня. Теб и семейството ти от смахнати престъпници! Нищо не сме направили. Така ли? А противните комедии, които диваците като вас разиграват в квартала? Комедии? Здравей, бабо Плюска! Къде отиваш? Ами, в туалетната. С тази голяма чанта? Трябва да се занимавам с нещо. Не се знае колко време ще остана. Всъщност, вече нямам желание. Лягам, лека нощ. Бабо Плюска? Бабо Плюска! Ето те! Казахме 23 часа и 17 минути. Внучка ми ме забави. Много е любопитна. Добре, помните ли плана? Разбира се. Щом Владивович се появи, натискаме бутона, той освобождава топката, която активира лоста, който включва електрическата релса, която ще насочи големия чувал точно над мишената. 120 килограма изпражнение върху нея. Честа е твоя, Плюска. Ти го измисли. Ще бъде нашият шедьовър. Само рибата да клъвне. Отваряйте си очите на 4. Не бива да допуснем да избягат. Ало? Госпожо Владивович, знам къде са нарушителите. Крият се в склад номер 12. Отивайте! Веднага. Добре, че все още има почтени хора в този квартал. След мен! Налапа въдицата. Скоро ще е тук. Толкова добре играеш ролята си. Бабо Плюска? Коя е тази? Хапка, любопитната. Престанете с вашите номера. Госпожа Владивович ме заплаши. Може да ни изгони и не се шегува. Не я слушай, Плюска. Нима ще ни зарежеш? Бъди твърда. Отказваш ли се? Склад номер 12 е тук. Ще ги уловим като плахове. Партито свърши, банда шегубийци. Няма смисъл да се криете. Знам, че сте тук. Покажете се. Хайде, Плюска!